Водата следва контура, за да очертае курса си, докато опитните военни тактици използват грешките и слабостите на врага, за да победят. Сун Цзън. Уесли Снайпс. В изкуството на войната 2. Предателство. Участват още Атина Карканис, Уинстън Рекер, Райан Макдоналд, Локли Мънро и други. Музика Питър Алън. Оператор Нил Кервин. Сценаристи Ки Чоу и Джейсън Борг. Режисьор Джозеф Руснак. Какво правиш тук? Една седмица по-рано. Имате едно ново съобщение. Казвам се Джазмин. Обаждам се на приятелите на майка. Бивши ученици и роднини. Майка бе убит преди 2 дни при обир. Погребението ще бъде на Rocky Point Beach в 8 сутринта в неделя. Надявам се, че ще дойдете. Оза, бял кон, обърнете се. Завъртане от раменете.
месец. Радвам се да те видя. Мина доста време. Така е. Да. Добре изглеждаш. Ти също. Съжалявам за майка. Знам какво означаваше за теб. Да, за всички нас. Така е. Нямаше да съм тук, ако не бяха уроците му. Интересна тълпа се е събрала. Нормално за застаряващ травестит, инструктор по бойни изкуства. Амин, отче. Амин. Да започваме. Благодаря на всички, че дойдохте днес. Майка и аз често се разхождахме сутрин по плажа. Днес ще положим останките на майка там, където той искаше. Ако някой иска да каже няколко думи в негова памет, сега е момента да го стори. Има ли желаещи? Благодаря ви. Майка имаше много тайни. Аз бях една от тях. Майка бе мой баща. За съжаление, не познавам приятелите на баща си, но знам, че ще ви липсват смеха, духа и особеностите му в облеклото, също колкото и на мен. Почивай в мир, татко. Благодаря ви. Благодаря. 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 Предаваме в Божиите ръце тялото и душата на Дениел Морис Клеменс, наричан от приятелите си майка. Изкуството на войната имаше свои принципи. Кои са те? Принципите на обективност, изненада, преценка, нападение. Благодаря. Майка, майка, майка. Извинете, госпожице Клеменс. Всъщност, аз съм Круз. Круз. Аз съм Найджел Стоун. Бях приятел на баща ви. Много интересно. Мислех, че се казвате Нил Шоу. Моля, не ви чух. Татко ми разказа за вас. Ето ви телефона ми. Ако имате нужда от нещо, каквото и да е, обадете ми се. Баща ми умря заради вас. Нали не вярвате, че е убит случайно при обир? Мъртъв е, защото някой е решил, че заплашва сигурността, знаеки всяко лице и име. Вече не съм в този бизнес. Приятен ден, господин Шоу. Как ме убеди да дойда в Афганистан? А, идеята е лоша. Прибери фотоапарата. Господине, това е гореща зона. Здравейте, аз съм Ани, съм журналист. Командващият ви офицер, капитан Мичел, ми разреши да снимам. Имам одобрението му. Имам идея. Другия път да направим репортаж за шоу Гърлите във Вегас. Искате си, нали? Да, хубав хотел с бомбон на възглавницата, без противопехотни мини. Бързо, тръгвай! Залегни! Залегни, хайде! Дай газ! Излез от колата! Бързо!
За теб. Не се изправи. Да вървим. Бързо. Ела, да вървим. Побързай. Влез там. Има два варианта. Да останем тук и да умрем. Или да стигнем до онази сграда. Съгласна ли си? Какво мислиш? Не ти ли харесва? Какво има? Къде сбърках? А не твоят VIP. Трябва да стоиш плътно до нея, ако се наложи да я прикриеш с тялото си. Не може да се правиш на каубой и да пазиш живота й. Ти винаги пазиш мое. Имам чудесна идея за следващата сцена. Извинете ме. Стоун? Мелине, имам нещо за теб. Можеш ли да дойдеш в залата? О, за бял кон! Завъртане наляво, обръщане от раменете. Заемете позиция, център. Обръщане! Внимавайте! Удар! Център! Център! Горе! Чук-чук. Реших, че няма да дойдеш. Съжалявам за онова, което казах онзи ден. Бях разстроена и... Каза, че ще ми дадеш нещо. Да, една снимка, почакай. Опаковах нещата на баща ми и я открих. Реших, че ще я искаш. О, това беше много отдавна. Почивай в мир. Благодаря. Може ли да разгледам наоколо? Да, заповядай. Виж ти. Правило номер едно. Работи упорито. Правило номер две. Работи по-упорито. Спомнете си тези движения, ако ви предизвикат. Много болка има тук. Искаше ми се да е до мен, когато бях малка. А ти къде беше? Майка ми напуснала страната, когато съм била бебе. Каза ми името му преди да умре. Открих го. Това беше преди 3 години.
Беше чудесен човек. Невероятен. Сближихме се много за тези 3 години. Достатъчно, за да ти разкрие тайни, които не бива. За себе си ли говориш? Има ли още? Научи ме да танцувам. Научил те е да танцуваш? Да, научи ме на танца. Може би ще ми го демонстрираш. Какво ще кажеш? Сега ли? Ако те е страх, ще те разбера. Добре. Съгласна? Да. Но трябва да те предупредя, че съм загубила форма. Не ми изглеждаш така. Ще ми трябва партньор. А ставам ли? Ти ли ще водиш? В родината ми мъжете водят. Така ли? Стоун, гарата е да се видим на яхтата. Ще бъда там. Дай ми 30 минути. Добре, е половин час. Бизнес. Ще ми се обадиш ли? Да. Ще ти се обадя. Поупражнявай се. Чули, че се кандидатирам за сенатор? Да. Видях го в магазина, докато чаках на опашката. Вярно е. Сериозно, братко, влизам в политиката. И за какво ти е? Политиците променят света. А точно това искам. Но имам малък проблем. Мисля, че го наричат изнудване. Добре. Кои са те? И защо го правят? Не знам. Може би някой не иска да се кандидатирам. Послушай съвета ми и си остани в киното. Стига, моля те, само да се поразровиш малко. Не съм детектив. Веднъж ми каза, че си работил за една от агенциите. Обади се тук-там. Хайде, човече. Добре. Ще поразпитам. Благодаря ти. Виж, Гарет, не се забърквай в нищо. Вече си политик. Ето поръчката. Влизай. Господин Гарет, нося поръчката ви. Къде да я оставя? Един момент. Служи я там вътре. Добре. Майкъл, хванал си го за топките. Просто стисни за Бога. 100 000 на ден или без мен? Провери момичетата.
Да, добре. Гарет! Няма ли да го настигнеш? Не е нужно. Харесва ми офиса ти. Да. Звука от падащи кегли ме успокоява. Разбирам. Благодаря. Шоу. Какво имаш за мен? Хубави неща, ела. Мини от другата страна, ако обичаш. Приятелят ти от ФБР Бекър е замесен в това. Бекър? Да, знаем, че го познаваш. Да. Това не е добре. Вечерята е сервирана. Више. Телефонът е собственост на ФБР. Не съм изненадан. Кого пази? ФБР Уейн Бекър, специални операции. Това ще ти хареса. Сенатор Карлсън, а днес е четвъртък. Карлсън, четвъртък. Явно и тя е в списъка като Гарет. За кого работи? Ще ми трябва повече време. Има някакъв откачен код. Откъде го взе? Неканен гост. Неканен гост? Супер. Убиец. Не, не е супер. Всичко наред ли? Да, пак е в играта. Казах ти. Знаете ли, че римляните връзвали длъжниците на кол и ги оставяли като храна на лъвовете? Не го знаех, Салас. Но едва ли го казваш случайно? Генерале, да ви представя бойна пушка L-900. Използва патрони, обогатени с уран. Могат да пробият 6 мм стомана. 1 сантиметър. Картер на дизелов двигател. Ето, вижте. Да погледнем, генерале. 5 години, 16 милиона долара. Заложихме всичко и накрая го измислихме. Погледнете, генерале. Дългът му е платен. А какво бих сторил с хората, които не приемат сериозно продукта ми? Бойна пушка от 900 има пълната ми подкрепа. Знаех, че ще се впечатлите. Ще ви изпратя до колата ви.
опитаме да заснемем нещо. Де започваме? Тя е тук. Имам сателитен образ от сградата. Само секунда. Сенатор Карлсън, ще ни кажете ли как върви кампанията ви? Защо вие не ми кажете? Имаме картина. Пускаме на екрана. Прогнозите ви слагат начело. Как ще коментирате това? Днес ще говоря за процъфтяващата ни икономика и намаляването на данъците. Изборите са през ноември. Не съм съгласна, че за силна армия са нужни високи данъци. Какъв е бизнес планът ви? План от 5 точки. Ще го кажете вътре, сенаторе, от тук. Не съм приключила. Добър ден, сенаторе. Нещо да ви липсва? Не. Значка, гласувайте за Карлсън. Благодаря ви. За мен е чест да се запознаем. Имаме звук. Някой да го провери. Имаме проблем. Изоставен куфар. Почакайте, госпожо. Има проблем със сигурността. Какъв по-точно? Изоставен куфър. Код 996. Трябва да се върнем в лимузината. Добре. Сенаторе, трябва да поговорим. Как влязохте тук? Всичко е наред, Мишел. Той е приятел. Госпожо, не мисля, че трябва да го правите. Остави ни сами. Да, госпожо. Сенаторе, смятам, че ще се опитат да ви убият. Откъде е информацията? Съобщение на мобилен телефон на наемник, чиято цел сте вие. Имаше шантажи и клевети, а сега ми казвате, че някой иска да ме убие. Да, точно това казвам. Кой може да го е наел? Не знам, но се сещам кой може да знае. Конгресмен Грант Филипс. Гласувах против последните му 6 законопроекта. Сигурно е той или някой около него. Филипс. Комисията по въоръжените сили. Председателят. Ако го обвиня директно, ще се простя с преизбирането си. Конгресмен Филипс дава парти до вечера за приятели и богати поддръжници. Ако сте толкова добър, колкото съм чувала, ще огледате кабинета му, докато всички си пиват шампанско. Значи знаете кой съм. Защо иначе бих разговаряла с вас? Ще присъствате ли? Разбира се. Държа приятелите си близо, а враговете още по-близо. Сун Цзъ. Изкуството на войната. Приложимо и в политиката. Така е. Госпожо, отмениха тревогата. Трябва да започваме. Отмени речта. Какво? Просто го направи. Сега разбирам защо имат проблем с вас. Умна жена. Бекър. Грееме, трябва да поговорим. Извинете ме. Нил Шоу е жив. Шоу? Чух, че обикалял нью-йоркските улици. Разговаря с сенатор Карлсън. Сенатор Карлсън? За какво може да говори с нея? Не знам, но тя отмени речта си. Не сме водили този разговор. Thank you.
Стоун. Гарате, как върви? Какво знаеш за Карлсън и Филипс? Гарантирам за Карлсън, репутацията й е чиста. Познавам лично конгресмен Филипс, не е от този тип, определено. Какво значи това? Били изнудвал и убил колега? Не, с Филипс имаме уговорка. Поддържам го. Защо му е да ме убива? Надявам се да разбера в къщата на конгресмена до вечера. Започна ли даровия, ще стане напечено. Нямам нищо против. Животът става по-интересен. Ще се видим на партито. Надявам се, че няма. Добър вечер. Джон, искам да те запозная с някого. Благодаря ви. Саманта. Грант. Прекрасно парти, както винаги. Познаваш ли местната звезда? Здравейте, аз съм Джон Гарет. Приятно ми е. Удоволствието изцяло мое. Извинете, сега се връщам. Разбрах, че сте новия фаворит, който ще излезе от сянката на Филипс на конгреса. Конгресмен Филипс знае от какво се нуждае тази страна. Не очаквах да дойдеш. Чудесно парти. Чух, че си разочарован от последния консултантски хонорар, затова реших да поговорим лично. Не е заради хонорара, а подкрепата ти. Марк, не подкрепям законопроекта. Няма да го обсъждам пак. Забавлявай се. Подръж това. Ей, сега се връщам. Сенатор Карлсън, не се познаваме официално. Господин Салас, слушала съм много за Лайкър Индъстрис. Мнозина са чували, акциите ни скочиха двойно за година и очакваме 25% за 3 месеца. Много впечатляващо. Какво правиш тук? Разбрах, че имате много успешен износ. Износът е едно, но полагаме усилия да завладеем вътрешния военен пазар.
Вътре съм. Алекс, не остави и следи. С бандата никога не са ни хващали. Да. Готово. Вътре сме. Започвам да сканирам. Открили нещо? Проверявам. Добре, готови сме. Имаме файл с всички офшорни сметки от Марк Салас и всички транзакции на Филипс. Добре, кодирай и го прати на Карлсън. Добре. Всеки може да предложи оферта. Да, но за новодошлите е трудно. Както знаете, не се занимава с доставките за армията. Не, но ако подкрепите законопроекта... Съжалявам. Извинете ме. Пипнахте, Филипс. Конгресмен, добре ли сте? Сенаторът е застрелен. Добре ли сте? Какво става? Госпожо сенатор, Филипс е мъртъв. Обясни ми как успя да омажеш операцията. Подценихме опита на Шоу. Значи той е жив, а сенатор Карлсън ще се раздрънка. Прекрасно. Можем да натопим Карлсън за убийството на Филипс. Не, преди да разберем с какво разполага. За сега Салас иска Шоу да бъде елиминиран. Ще наредя на бюрото да се включи. Не е ли рисковано? Старши офицер съм. Никой няма да успори. Открий контактите му, всеки номер, на който е звънял. Ще пратим агенти на местата, на които ходи. Ако го заснеме охранителна камера, използва кредитна карта или се обади на познат. Мъртъв е. Напомни ми, Джордж, че хлебчетата свършват.
Мислех, че вече не се занимаваш с тези глупости. Аз също. Ще ти разкажа една история. Виж, нямам време. От дългите ли е? Ще ти я разкажа накратко. Веднъж бях в същата ситуация. Беше последната ми операция и бях в Камбоджа. Бих се с няколко наемници, когато една от бунтовническите фракции реши да направи етническо прочистване и нападна селото, в което бях отседнал. Какво направи? Същото, което би сторил и ти. Използвах всеки трик, на който са ме учили, и се бих за тези селяни. Ликвидирах 12 убийци онзи ден и се превърнах в мишена. Но онези хора ме криха със седмици, носеха ми храна, дадоха ми подслони и обич. Оцелях благодарение на тях и Божията милост. И ти ще оцелееш. Ало? Нил? Крус? Знам, че е лудост, но май някой ме следи. Един тип седи в кола отвън. Къде си? Факът... Той идва към залата. Ало? Ало? Трябва ми транспорт. Имаш го. Не си длъжен да го правиш. Знам. Ако ти трябва още нещо, кажи ми. Обади се на полицията. Да вървим. Убих човек. Убих го. Спаси ми живота.
Не разбирам, кой беше той? Мисля, че е преследвал мен. Не е теб. Защо? Дълга история. Не се тревожи. Всичко е наред. Спокойно. Мелина, всичко е наред. Как може да говориш така? Не е добре. Ще ме издирват за убийство. Беше въпрос на живот и смърт. И ти реагира. Направи това, което трябваше. По-безопасно е да се върнеш у дома. Ще те закарам на летището и ще те кача на първия самолет. Спри колата. Мисля, че ще повърна. Да. Стоун. О, да. Псевдонима ти. Аз им мислех, че аз имам бурна вечер. Половината свят те издирва. Не вярвай на всичко в интернет. Какво става по дяволите? Някой иска да ме натопи за убийство. Има ли вероятност да ни подслушват? Не се ли отърва от телефона си? Не още. Имаш късмет, че моят е сигурен, но държиш горещ картоф. Ще ти се обадя след няколко часа. Добре. Ще взема няколко от тези. Имаш ли мангизи? О, не, брато. Какво? Имаш ли мангизи? Занасиш ли ме? Малко съм закъсал. Ще ти извънна по-късно. $60 за билета. 40 за ресторант. Да не искаш да те осиновя. Защо се държиш така? Просто няма момент. Другия път аз черпя. Нямаш пукната пара. Другия път аз черпя. Ако си върнеш заемите, ще си купя Бентли. Ти ли взе телефона ми? Не съм го пипал. Не си играй с мен. Къде е? Не у мен. Питай оня там. Ей, ти ли взе телефона ми? Не, човече. Шибан емигрант. Лъжете. Само той е тук. Тапако, ти ли взе телефона ми? Ей! Ти ли ми взе телефона? Ей, ти! Да вървим. Тръгваме. Няма да замина. Какво? Няма да замина. Няма да избягам. Аз съм дъщеря на баща си. Виж, не знам какво става тук, но явно аз съм целта, а това превръща и теб в мишена. Добре. Добре. Да намерим хотел. Добре. Пак го открихме. Насочва се на север. В района има наш екип. Свържи ме с Бекър. Какво става, човече? Стига, човече! Искам адвокат. По-кротко. Къде е той? С каква кола е? Взела сим картата на някакъв гангстер. Кара стар микробус на кухнята на спасението. Може да най-сам. Разпитайте местните. Мислиш ли, че сенатор Карлсън те е набедила? Може би.
но ми трябва доказателство. Разпечатка на разговорите. Няма проблем. Господин Шоу иска нова самоличност, Джина. Подготви всичко. Документи и кредитни карти. Да. С сенатора сте големи дръжки. Какво? Тук пише, че си звънял над 150 пъти последната година и половина. Никога не съм звънял на сенатор Карлсън. Но тук пише друго и ще издържи в съда. Ей, следят сметката и кредитните ти карти. Какво си направил? Вбесил съм някого. Добре. Някой иска да убие две птици с един камък. Разбирам. Излиза, че Карлсън ме е наела да убия Филипс. Така ще отстранят и двамата. Разследват ли Карлсън? Още не. Но ще започнат. Да. Кой ще намаже най-много от гласуването на военния бюджет? Както винаги. Хали Бъртън, General Dynamics. Лайкър Индъстрис имат най-големия експериментален отдел. Всяка седмица излиза статия за тях. Бива си я. Добра е. В блоговете пише, че Лайкър ще получи финансиране за свръхсекретни разработки. Но Лайкър печели предимно от проучване и разработване на лицензирани технологии за трети страни и не са доставчици на армията. Нали така? Президент на Лайкър Индъстрис е Марк Салас. Май, открих нещо. Алекс Хан. Ако има нещо общо с Хан, той е месия в света на хакерите. Основател на Екоалианс, екип от супер-хактивисти. Няма система, която да го спре. И как да стигнем до него? Алекс сам ще се появи. Ако плаща данъци, ползва електричество и има паспорт, ще го открием в системата. Нали? Намери го. Да, сър. Съобщиха ли нещо за стрелбата? Случилото се в академията ще бъде разчистено професионално. Няма труп, няма отпечатъци, нито следи. Може ли един личен въпрос? Да, питай. Когато беше агент, убил ли си хора? Да. Няколко. Затова ли се откъсна от баща ми? Майка беше почитател на философията на Сун Цзи. Най-висшето изкуство на войната е да подчиниш противника си без бой. Не се връзваше с ежедневието ми. И? Представите ми се объркаха. Затова се отдръпнах. Той те смяташе за добър човек, Нил. Може и да съм бил. Хайде! Вдигни! Стоун. Шоу, Май, открих нещо. Хакнах телефона, който ми даде. Идвам. Бекър. Май, открихме Шоу. Тръгваме.
Аз съм гениален. Коя си ти? Приятелката, за която ти казах, Мелина. Виж, налага се. Нали? После ще ти обясня. Стан! Върви с него. Знам, но всичко е наред. Какво имаш? Какво откри? Добре, и дете може да промени регистъра на обажданията. Но ако някой знае къде да търси, ще види, че не съвпада с синхронизиращия код. Добре, обясни ми. Всеки мобилен телефон има персонален отпечатък от кореспондиращата антена. Имаш го на сметката. Ако някой иска да прикрие следите си, трябва да хакне базата данни на антената и да въведе верните кодове. Точно това са направили, но всеки хакер оставя следа. И тази следа води до сграда в LA. Вътрешна сигурност. Да. Можеш ли да намериш план на сградата? Да. Охранява се като федералния резерв. Денонощна въоръжена охрана и камери, детектори за движение вътре и на покрива. Прозорците? Термопластични, с аларма. Чупиш един и... Някакви предложения? Влез като техник и възпламени хлорофлуорокарбон в климатичната система. Това е суров вариант на газа и прит. Всички ще се разбягат. Безотказно е. Добре звучи. По-скоро ужасно. Само ако заключиш вратите и всички се задушат вътре. Джина, скоро са сменили климатичната инсталация. От дяволите. А ако се промъкнеш от тук? Мисля, че имам идея. Просто е. И няма да обгазя никого. Но мисля, че ще се получи. Сигурна ли си, че ще стане? Да. Кодовете уж са произволни пакети с информация, но всъщност са в определена последователност. Сателитът ще разпознае модела на Алекс. Елиминирам държавните потребители и хващаме Алекс. За колко време? 5 минути. Имаш 2. Какво става? Отврат. Това е просто плъх. Само плъхове. Охрана. Охрана. Ало. Тук е Бен. Пратете някой от борба с вредителите. Веднага. Много благодаря. Системата проследява. Намери ми адреса. Шоу работи с този тип. Добре, вътре съм. Тръгни надясно. Открий го. Брок билдинг, последния етаж. Бинго, пипнахме го. Има камери, включвам се към тях. Вътре сме. Превключвам между камерите. Още малко. Ето го самия Алекс Хан. На екрана ти е. Къде е Шоу? Не, върни се! Сбърка пътя! Върни се! Качи се по стълбите.
Двойната врата на последния етаж. Виждаш ли я? Да, виждам я. Още малко, почти стигна. Египет е в района, на 8 км. Имаме аудиовръзка. Знам, че сте заети, но ще ми дадете ли цялата информация за Нил Шоу? Дяволите! С два пръста, извади го. Останалите също. Хайде, знаете как се прави. А сега, искам да свалите цялата информация за сенатор Карлсън, Джон Гарет и Нил Шоу на този диск. Не му давай нищо, това е заповед. Може би това ще помогне. Знаеш ли какво е? Наясно си. Зарин. Зарин, Зарин. Вече съм мъртъв и не ми пука. За да не се присъединиш, дай ми това, което искам. Е, какво решаваш? Добро, момиче. Мичел и Даниелс, елате с мен. Да вървим по-живо. Бързо, бързо! Двама отзад, двама отпред! Поемете стълбите! Някой да провери асансьора! О, дяволите! Идват шестима агенти и въоръжени до зъби! Изчистете всичко! Всичко! Какво е това? Наредил си удар срещу Алекс Хан? Вземи! И това ще ни трябва! Отмени го! Отзови ги! Не мога! Отзови ги! Алекс, изчезни оттам. Влизайте! Довършете ги! Приключихме. Грем, чуваш ли ме? Грем, чуваш ли ме? Грем, там ли си? Съжалявам, много няма. Да му предам нещо. Шоу. Бекър. Току-що се изкачи начало в списъка ми. Дай ми го. Хайде, по-живо! Ела насам, хайде. Добре.
Капки за очи. Съжалявам за приятеля ти. Той знаеше рисковете. Опасно е да се връщаме в хотела. Ще ви донеса чисти чаршафи и възглавници. Останете колкото искате. Успя ли да поспиш с нощи? Около час. Тя още спи. Знаеш, че можеш да споделиш с мен. Бекър проследил Алекс Хан с нощи. Тактически удар няма оцелели. Нито един. Не си бил там. Не си могъл да ги спреш. Обещах да му пазя гърба. Подведох. Мисля, че ще опитат да убият сенатор Карлсън. Тя разполага ли с нещо срещу корумпираните сенатори? Пратих и файл от компютъра на Филипс. Може би ще го използва. Гледах сутрешните новини. Ако ги уличи, ще бъде до вечера. И защо? Ще има партийни дебати в хотел Рузвелт. Карлсън ще е водещата. Чудесно място да я убият. Да. Освен ако не я спасиш. Идвам с теб. Нали вече не се занимаваш с това? Каза, че си станал Божий човек. Винаги съм бил Божи човек. Имам среща с сенатора. Извинете ме. Извинете ме, сенаторе, но изникна нещо много важно. Шоу чака отвън. Всичко е наред. Какво става? Ще ви кажа. Стойте наблизо. Добре съм. Да вървим.
Ако не се върне до 5 минути, потърси я. Греъм, сенаторът току-що излезе. Ще предам на Бекър. Следя църковния микробус. Сигурен съм, че Шоу е вътре. Ще ви открием със сателите, ще пратя подкрепление. Насочват се към реката. Чули? Да, сър. Русата коса ти отива. Заповядай, блонди. Мелина, виж, искам да стоиш тук. Не, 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 не. Нил, Нил. Вземи го. Ако някой влезе, застрели го. Шоу. Стой тук. Стой тук. Твърде голяма е. Трябва да я проучим. Няма време. Разделете се по двойки и дръжте радиовръзка. Застреляйте на място сенатора. Салас. Прав беше. Шоу ни под нами в капан. Карлсън не е напускала ресторанта. Какво е положението? Ще се справи. Убий Шоу и помощниците му. Прието. Аз ще се погрижа за Карлсън. Къде е шофьорът? Тук няма сигнал. Ще се кача да проверя. Връщам се само след минута. Благодаря. Побързай.
Сенатор Карлсън, чух, че ще говорите за корпоративните подкупи тази вечер. Много добре. Всичко свърши, Марк. Имам номерата на сметките на Филипс, датите и сумите. Свършено е с Liker Industries. Това е най-ниското ниво. Защо се правиш на толкова праведна? Само трябваше да вземеш парите и да подкрепиш законопроекта. Като всички останали, какво толкова? Не ми оставяш избор. Ти си заплаха за репутацията, за съдружниците ми, за бизнеса ми. Научих много ценен урок, Саманта. Враговете могат да умрат от внезапен инфаркт или мозъчен аневризъм. Моля те. Още малко. Моля те. Свършваме. Загубил си форма, Бекър? Как стигна до тук? Криеш се зад момиче. Костюмът ти е раздърпан. Също като едно време, Стоун. Хубаво име. Твърде дълго беше пионка, Шоу. Държите.
съм. Време е за вечеря. Трябва да нахраня 63 души. Остани с приятеля ми. Какво? Нил, чакай. Какво ще правиш? Нека дойде с теб. Нил! Остани при него. И да прегледат раната ти. Нил, страх ме. Всичко е наред. Всичко ще се нареди. Имам среща с Марк Салас. Името ви, моля? Кажете му, че Нил Шоу е тук. Нямате уговорена среща. За какво става дума? Всичко е наред. Сам ще го намеря. Господине, извинете ме. Да, Джули. Господин Салас, Нил Шоу се качва при вас. Не успях да го спра. Няма нищо. Ще се справя. Да, сър. Притежавате удивителното умение да оцелявате, господин Шоу. Лично ли уби Филипс? Или нареди да го направят? Винаги сам си върша работата. Филипс беше изключение. Сенатор Карлсън от друга страна. Какво се случи с нея? Не си ли чул? Получи мозъчен аневризъм, вероятно от стреса. Какво беше това? За това ли е всичко? Да продадеш повече оръжия на армията и да спечелиш повече. Ти наистина не разбираш. Не става въпрос за пари. Да, бе. В правителството искаме хора, които да защитават тази страна. И колко високо стига това? До президента? Играя голф с него. Но той не знае как да ръководи бизнеса. Играта свърши. Ти си мъртъв, Шоу. Да. Нищо ново. Получих ли те? Не още. Хубаво оръжие. Аз улучих ли те? Беше много лошо момче, Салас. Нарани много добри хора, които обичах. Приятелите ми. Семейството ми. Вече няма значение. Нищо не можеш да сториш. Отиваш в затвора. Шоу! Шоу! Ах,
дяволи. Доста време беше пионка, Шоу. По дяволите. С Филипс имаме оговорка. Защо да ме убива? Добре, всичко изглежда чудесно. Сдържано, но елегантно. Стига, хора, не може. Сменете чашите. Настанете най-големите дарители за кампанията, близо до подиума. Не ви ли изглеждам малко облет? Да можеше дядо да ме види сега. Повикай Марсдън. Починете си 5 минути. Господин Стоун, извинявай, трябваше да кажа Нил Шоу. Трябва да призная, че съм изненадан да те видя. Да, сигурен съм. Зает ли си? Скоро ще започне. От самото начало ме използваш като пионка. Стига, това е политика. Искам да вляза в Сената. Салас искаше да убие Филипс и Карлсън. Аз съм новият политик с приятелско лице. Така ли се отнасяш с приятелите си? Понякога има косвени жертви. В любовта и политиката всичко е позволено. Това сполетя и майка, нали? Той също стана косвена жертва. Ти ли го уби или... плати на някого. Да ти представя. Сюзан Марсдън. Тя е охраната ми. Единствената услуга от Салас. Щеше да ти от полза в шпионските дни. Най-добрият агент под прикритие, който познавам. Добре ме изигра. Нищо лично. Просто бизнес. Стига, без лоши чувства. Тя те проучи. Откри любимото ти кафене в Италия, любимата ти храна. Дори от коя страна на леглото спиш? Защо уби майка? Ами... само той означаваше нещо за теб. За да се покажеш, Шоу. Виж, ти ми помогна да разкарам Салас и всички онези корумпирани сенатори. Аз ти помогнах да извадиш всичко наяве. Подмяна на вота, съмнителни финансирания, незаконни сделки с оръжие. Нил, страх ме. Всичко ще се оправи. Ще ми издирват за убийство. Направи каквото трябваше. Да, така е. Всичко ще излезе в пресата утре и ще ме изберат, защото съм господин Холивуд. Изкачвам се на хълма с димяща пушка
и дължа всичко това на теб. Хайде, стани част от екипа. Виж, човече, ще сключим сделка. Нали? Какво ще правиш сега? Ти какво ще направиш? Той има оръжие. Шоу! Шоу! Шоу, на теб говоря! Какво зяпате? Обратно на работа! Няколко сенатори, замесени в скандала с корупция и изнудване, подадоха оставка. Центъра на скандала е покойният президент на Liker Industries, Марк Салас, раздал милиони долари, за да спечели влияние в Сената. Салас е заподозрян в убийствата на сенатор Саманта Карлсън и конгресмен Грант Филипс. Другата сензационна новина е, че холивудската кинозвезда и кандидат за сенатор Джон Гарет е арестуван за убийството на Сюзан Марсдън. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, Петя Баджиева, Георги Георгиев Гого, Радослав Рачев, Александър Воронов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк.